контратаки и Минков и Тасев са футболисти, които притежават скоро. Сега Кики с топката вече в наказателното поле на Локомотив. Пойде, продължава той да владее удар и вратаря Пиргов се намесва. Ето че отбелязваме и регистрираме първия точен удар в очертанията на една от вратите. Добре се намеси Юката. Трябва малко да се мръдне. Ето го центрирането вече е факт. Излиза Марио Кирев. Успява да избие. Удар сега там на Илич рикошет. Димитър Илиев е за стопката. Удар на Димитър Илиев. Пак се намесва Марио Кирев. Това пък беше първият точен удар за Локомотив от началото на матча. Не може да се оплачим. Добър двубой за сега. Пак атака на Локомотив. Има съдийски сигнал. Това е засада. Бирсент Карагерен беше... Атака на Монтана. Подаване към Кики. Той може да шутира. Прави го. От близко разстояние обаче изпраща топката далеч в аут. Ето го и първи момент от началото на второто поле, в което домакините създаваха главоболие на Локомотив. Локомотив ще стигне до гол. Минчев, удар на Минчев. Страхотно изпълнение на Георги Минчев. Ето че в 74-та минута Локомотив Пловдив побежда в резултата. Да, наистина много технично. Изпълнение на Георги Минчев нямаше по никакъв начин. Лошо подаване от страна на Маленбана, но пък Омарбаев владява. Омарбаев търси Минчев. Минчев ще достигне до тази топка, успява. Намесва се Марио Киров. Няма Кирев на вратата. Този удар на Бирсент Карагерен обаче не намира очертанията на вратата. Ето че тук всичко в този матч можеше да приключи, ако играча на Локомотив беше пратил топката в мрежата. Ето и смяната, която всеки момент ще бъде направена. Кристиян Гумис.